Здравейте, прекрасни хора! Колко пъти в ежедневието осъзнаваш своето собствено съществуване? Колко пъти в ежедневието си даваш сметка, че и теб те има? Много ключов въпрос, нали? Минавайки през ежедневието, вършиш толкова много неща и се грижиш за толкова много хора. И толкова много през цялото време вниманието ти е насочено единствено навън, към външните неща, към другите хора, към външните обстоятелства. И на практика, през деня си, ти изобщо не осъзнаваш своето собствено съществуване. Ти изобщо не осъзнаваш, че и теб те има. Ето това е, което искам да ти напомня точно днес. И теб те има. И ти си важен. И ти имаш нужда от внимание. И ти имаш нужда от грижа. Много е деликатна тази тема, защото онова, което искам да ти кажа е, че е време да се завърнеш към най-важното нещо в твоя живот. И това е връзката ти с самия теб. Една връзка, която е като едно цвете. Ти имаш толкова много цветя в дома си най-вероятно, вероятно имаш и на работното си място и толкова много се грижи за тези цветя, поливаш ги, махаш им сухите листенца, грижиш се за това да бъдат на правилната светлина. А толкова малко и толкова много неглижираш онова цвете, което символизира връзката ти със самия теб. Всяка една връзка има нужда от грижа. Всяка една връзка има нужда от внимание. Всяка една връзка има нужда от енергията ти. Също така и връзката ти със самия теб. И теб те има. И ти имаш нужда от поливане. И ти имаш нужда от това да прецениш коя е най-добрата светлина. Дали си напрекалено осветено или пък си напрекалено тъмно и светлината не ти достига. Дали тези сухи листенца не е време вече да ги отчупиш и да ги махнеш от живота си. Какво имаш още нужда да привнесеш, така че да продължиш да цъфтиш и да се разлистваш все повече? И не! Тук изобщо не става въпрос за егоизъм, егоцентризъм или нарцисизъм. Много хора, особено хората от моето поколение, хората, които са възпитавани в едни други ценности, които са израснали в едни други времена, много често свързват грижата за себе си с някакви супер неприятни хора, които от сутрин до вечер егоцентрично се занимават само единствено с себе си. В никакъв случай изобщо нямам предвид това. Много е вероятно да ни слушат и такива хора. Хора, които са свикнали да се грижат за себе си, за които грижата за себе си е приоритет. И това е чудесно. Но ние тук винаги търсим баланса. Не да изпадаме от едната крайност, в която буквално сме оставили цветето на връзката със себе си да оклюма, да изсъхне. Буквално сме го оставили жадно и гладно. До другата крайност, нека си представим как изглежда другата крайност в този момент. Другата крайност изглежда така. От сутрин до вечер, по 5, 6, 7, 8 пъти на ден да поливаме това цвете, да местим саксията наляво и надясно, да се чудим дали тази светлина е достатъчно добра, дали изглеждам на тази светлина достатъчно добре. Познаваш такива хора, нали? Истината е, че и аз познавам такива хора. Но тук не говорим нито за едната крайност, в която единственото, което те интересува, е твоята собствена личност и същност и нейния разцвет. Нито обаче говорим за другата крайност, в която единственото, на което обръщаш твоето внимание, отдаваш твоята енергия, твоята любов, твоята грижа, са онези други хора, неща, обстоятелства, които се намират извън теб. Точно този баланс търсим между тези две крайности. Баланса на това да се грижи за теб и за цветето на връзката с самия теб. Всеки ден по-малко. И разбира се, когато ти си се погрижил за теб,
когато си дал на себе си, когато си полял тази връзка, когато си оплевил, ако има някакви плевелчета, когато си махнал стари и съхнали минали неща, когато си открил доброто място, на което тази връзка да вире и да съществува, тогава ти имаш и какво да дадеш и на другите навън. Много е тънка тази граница, но е много ключова, защото е време да ти напомня, че и теб те има. И ти съществуваш. Не минаваш ли прекалено много през деня си, единствено фокусиран върху нещата навън от теб, върху това, което се случва навън от теб, върху проблемите, драмите, притесненията, тревогите, нуждите само на другите? Не трябва ли точно толкова, колкото получават хората навън от теб, от твоето внимание, грижа, загриженост, толкова също да получаваш и ти самия? Защото ако започнеш малко по малко да надграждаш тази връзка със самия теб, ако започнеш малко по малко да осъзнаваш своето собствено съществуване, своите вътрешни потребности, своите сакрални нужди и започнеш малко по малко да опознаваш самия теб, ти ще започнеш да се превръщаш в един много по-центриран и много по-удовлетворен човек. Когато се превърнеш в един центриран и удовлетворен човек, ти ще имаш много повече, което да дадеш, да направиш и да обгрижиш и другите хора около теб. Много често раздаваме всичко от себе си за нещата, хората, обстоятелствата извън нас. Аз харесвам идеята да се раздаваме. Харесвам идеята да правим добри неща за другите. Но преди това, дали ти не ги правиш от увяхналата си гледна точка, от увяхналото ти? Дали не си оставил самия теб да увяхнеш някъде там в борбата, да оставиш всички останали да цъфтят, да поливаш всички останали, да обгрижваш всички останали? Дали не си увяхналия ти, който се грижи за цъфтежа и разцвета на останалите? Ето за този баланс говоря. И понеже идват едни специфични празници, празника на любовта, в който много хора се сещат, че имат половинки, в който други хора се сещат, че нямат половинки, трети хора пък се чудят дали трябва да празнуваме празника на любовта или празника на виното и дали единия не е привнесен от някъде или не. В тези времена, в които занимават умовете ни с толкова външни неща, отново насочени навън от нас, навън от теб, аз пък бих искала да насоча вниманието ти към теб самия и към любовната ти връзка с теб самия. Към здравословните взаимоотношения с теб самия. Не е ли време да се погрижиш и за твоята градинка? Не е ли време да направиш нещо мъничко, прекрасно и много приятно, което да нахрани твоите сетива, което да полее твоето цвете на връзката ти със самия теб? Ето какво ти предлагам да направиш. От днес, в продължение на 5 дни, ако си момиче, защото тази практика е създадена само за момичета, започни с медитацията «Обичам и харесвам себе си». Започни лекичко да възстановяваш този поизгубен баланс и лекичко да съживяваш повяхналата ти връзка с самия теб. Ако ти не обичаш себе си, отново говоря за здравословна обич, самоуважение и грижа за самия теб, за здравословния информат. Няма как да обичаш истински някой друг, когато ти нямаш здравословна изградена връзка с самия теб. Връзките ти с другите хора ще почиват на изисквания, очаквания, нужди, наваксване на нещо пропуснато, запълване на някакви празноти и зещи дупки вътре в теб. Когато ти нямаш здравословна връзка с самия теб,
е невъзможно да осъществиш здравословна връзка с някой извън теб. Точно защото сме в тази седмица на любовта, няма как да не ти напомня. Непрекъснато срещам хора, които копнеят за идеалната връзка, за идеалния партньор, който да дойде в живота им. Непрекъснато срещам такива хора, включително и сега на семинара ни Академия за щастие. Аз толкова добре разбирам копнежа на всеки един човек за хармонично съжителство, за хармонично взаимодействие с друго човешко същество. Обаче, възможно ли е това да се случи, ако вътре в теб бушува негодование, самокритика, ако вътре в теб, ако връзката ти с самия теб е увяхнала, ако връзката ти с самия теб е нереална и несъществуваща? Невъзможно е да имаш качествено, хармонично взаимоотношение с друго човешко същество, ако ти нямаш все по-стабилна, устойчива, центрирана и хармонична и разбираща връзка с самия теб. Толкова добре разбираш другите хора, толкова добре разбираш техните проблеми, толкова внимателно се отнасяш към проблемите на твоите близки, приятели, партньори, родители, деца, всички, които са извън теб. И толкова с неразбиране се отнасяш към самия теб, толкова много с самокритика, с самобичуване, с самоунижение се отнасяш към самия теб. Не е ли време преди да поискаш да встъпиш във връзка, преди да поискаш нова възможност да ти бъде дадена, не е ли време преди това да потърсиш любовта във вътрешен план, да потърсиш тази хармония във вътрешен план, да потърсиш тази свързаност първо с самия теб? След това е лесно. Първо заобичай себе си, след това заобичай когото и каквото поискаш, защото това само тогава ще е възможно. Първо заобичай себе си, след това заобичай живота, след това заобичай човека до теб, след това поискай да дойде човека до теб. Дали си готов за съвършенната връзка? Дали ти си готов за съвършенната връзка? Дали ти встъпваш и искаш да дойде една връзка в живота ти, защото искаш да споделяш себе си или защото искаш да вземеш от другия? Това са две коренно различни неща. Дали искаш нова връзка в живота ти, защото искаш да споделяш красотата на живота, разбира се, понякога и неговите трудности, или защото искаш другия човек да навакса в теб някаква дупка, празнота? Защо искаш някой друг да те обича, да те харесва и да те уважава, ако самия ти не се харесваш, не се обичаш и не се уважаваш? Здравословно, разбира се, винаги ще правя тази оговорка. Защо някой друг трябва да ти даде това, от което имаш нужда? Защо не се опиташ да го потърсиш вътре в теб? Защо не започнеш да изграждаш това взаимоотношение вътре в теб първо? И тогава да го търсиш навън, и тогава да го очакваш навън. Както е казал Ошо, една връзка може да бъде истински стабилна и истинска, ако се срещнат два центъра, ако се срещнат две относително центрирани същества. Винаги сме относително центрирани, разбира се. Винаги във всеки един момент ние търсим някакъв баланс. Но относителният център, центриран ли си в себе си, можеш ли да стъпиш на теб, даваш ли на себе си онази обич, грижа, уважение, които искаш да получиш отвън? Защото когато ти започнеш да култивираш тази връзка, ще усетиш как ще започнеш всичките тези неща да ги получаваш и отвън. Защото онова, което се излучва от теб, онова, което се излучва от теб, е онова, което ще получиш отвън. И само ако ти имаш и пребиваваш в тази връзка на обич, уважение, отношение към самия теб, само тогава можеш да ги очакваш и от другите. Само тогава можеш да очакваш и Вселената да откликне на тази обич, уважение.
трудно е човек да започне да изработва тази връзка в себе си на съзнателно ниво. Много често, когато започнеш съзнателно да обичаш себе си, това често започва да се превръща в някакъв вид гротеск. И ние сме срещали често такива примери около нас. Хора, които наистина започват да изглеждат гротескно, занимавайки се през външните пластове със самите себе си, започвайки да обичат през външните пластове самите себе си. Защото това стои на повърхността. Защото това буксува. То няма как да влезе в сърцевината. Външната грижа, това да си се погрижил всеки ден да ходиш на прическа, всеки ден да бъдеш с перфектен маникюр, всеки ден да изглеждаш абсолютно безупречно, това не е достатъчно. Това не е онази изконна, съкровенна връзка със самия теб. Тя се осъществява във вътрешен, а не във външен план. Затова често виждаш едни хора, които наистина от сутрин до вечер се занимават с личната си персона. От сутрин до вечер търсят правилната светлина, за да си направят поредното селфи, което да отразява тяхната истинска същност. И вътре в тях зее огромна дупка и огромна празнота. И теб те има. Започни да медитираш за връзката си със самия теб. Обичам и харесвам себе си. Една практика, която има силата да влезе дълбоко в сърцевината и там да започне да подрежда твоята вътрешна същност и тази истинска връзка, която заслужаваш да имаш. И теб те има. И ти заслужаваш грижа и внимание. И ти заслужаваш понякога да оставаш насаме само със себе си. И ти заслужаваш да се чувстваш добре. И ти заслужаваш да ти се случват прекрасни неща. И ти заслужаваш всички хубави неща да се редят на опашка, за да ти се случат. И ти заслужаваш да вземеш голямата кошница и като червената шапчица или червения шапчо, да минаваш през деня си, да събираш в нея всички от тези прекрасни неща, които има около теб. Мислено да ги слагаш в нея и да си казваш: заслужавам, заслужавам. И теб те има. Защото когато започнеш да осъществяваш здравословна, стабилна връзка със самия теб, когато започнеш да усещаш, че тази връзка малко по малко започва да се развива, да пуска ново листенце и после ново листенце, и ти вместо постоянно да бъдеш увяхналия ти, който се грижи за цъфтежа на другите, ставаш все повече цъфналия ти, който раздава цъфтежа си и на другите, споделя го и с другите. И когато осъзнаеш, че и теб те има, че и ти заслужаваш малко грижа всеки ден, че и ти се нуждаеш от обичта си към самия теб, че и ти се нуждаеш от уважението към самия теб, че и ти се нуждаеш да се уважаваш за онзи малък успех, който постигна преди малко или вчера, че и ти заслужаваш да усещаш, че си важен в собствените си очи, че си значим в собствените си очи. Само тогава ще осъзнаеш истински ценността на всички прекрасни хора, които ги има около теб. Само тогава ще можеш да се грижиш истински и пълноценно и за другите. Само тогава ще можеш да цениш тяхната същност, тяхното присъствие, тяхната любов, онова, че те те уважават и те оценяват. Ако ти не уважаваш и не оценяваш и не обичаш и не харесваш себе си, ти дори няма да забелязваш, дори някой да го прави за теб. Ти няма да имаш сетивата за това. Така че започни от теб. Започни от теб, от връзката със самия теб. Най-важната, най-скъпоценната връзка, с която разполагаш. Връзката, в която ще бъдеш въвлечен 24 часа, 7 дни в седмица, 365 дни в годината, от началото на твоето раждане до последния ти дъх
И след последния ти дъх, и много отпреди началото на твоето раждане, човека, съществото, в чиято компания ти ще пребиваваш, си самия ти. И тази връзка е добре да бъде относително стабилна, относително хармонична, относително здравословна. Остани насаме със себе си. Остани в най-добрата компания. Наслади се на медитацията. Следващите 5 дни. След това, ако усетиш, че наистина това, от което имаш нужда в момента, можеш да продължиш с други вечерно време, а сутрин, преди събуждане или с самото събуждане, да си пускаш кратката версия. Аз започнах точно с тази практика и усетих колко мощен заряд ми даде. И усетих колко силна и светла енергия ми даде. И си спомних, че и мен ме има. След като съм се погрижила за прекрасните хора около мен, искам, заслужавам, имам нужда, имам желание, тръпна в очакване да се погрижа и за самата мен. Защото и мен ме има, защото и теб те има. И защото колкото повече хора, които имат здравословна връзка с самите себе си, има, толкова повече добри хора ще има. Защото хората, които нямат стабилна здравословна връзка с себе си, това са хората хейтери, това са хората, които нищо не харесват, във всичко се съмняват, нищо не им е достатъчно, нищо не им е така, както на тях им харесва. Защото вътре в тях се намират всичките тези неща, цялото това удовлетворение, цялото това нехаресване. Те са неудовлетворени от самите себе си. Те не харесват самите себе си. Няма как да харесат нещо, което съществува навън от тях. Погрижи се за теб. Погрижи се за тази връзка. И тогава нещата около теб ще започнат да разцъфват. И тогава нещата около теб ще имат възможността, ще получат шанса да се подобряват с всеки следващ ден, малко по малко. И теб те има. И ти заслужаваш. Грижи се за теб всеки ден по-малко. Беше изключително удоволствие да бъдем заедно. Сега ти пожелавам още сега, още в този момент да помислиш какво мъничко нещо можеш да направиш за теб точно в следващия момент. Как да си дадеш мъничко време, няколко минутки да направиш нещо, което истински да налее сетивата ти с радост. Защото когато влееш радост в своите сетива, ти ще раздаваш радост и на всички хора, които ще срещнеш през днешния ден. Нека е медено-меден, нека е вълшебно-вълшебен, нека е прекрасно-прекрасен денят ти. До скоро! Вълшебен ден!